Здравейте на всички, добре дошли в нов епизод на CSGO Overwatch, в който почваме отново на мапа офис и нашия суспект е АФК. Окей, това ще бъде много интересен епизод. Не знам какво трябва да коментирам. Така, той умря и това е. Добре, интересен Overwatch ще бъде, вероятно, защото АФК са го репортнали, обаче това все още е warm-up, така че не прави много смисъл. И докато нашия суспект АФК, ще изпълня време да ви кажа, че когато това видео се качи, вероятно ще съм снимал онзи влог, за което ви говоря, за 30 000 абоната. Надявам се. Успокойте се, не ми пишете на всяка Хари, кога ще качваш влога, защото буквално много хора ми питаха Хари, кога ще качваш този влог, защото доста време го говоря. Просто отнема наистина много време и не винаги съм сам вкъщи, което да ми дава свободата да си, така казвам, правя каквото си искам. И нашия суспект е АФК. Добре, матчът ще започне всеки момент. Дали нашия суспект ще си остане АФК? Много мръдна, охо, ето го. Добре, не знам защо са го репортнали още началото. Вярно, защото тя фака, само това прави смисъл, на друго няма. Добре, видим нашия суспект отива в тук там деца хостиджите. Терористите за сега доминират, тя... Ощет, това беше един доста добър изстрел на това пъс на главата. И още един хедшот от нашия човек. Добре, значи имат един 3 кило и друг 2 кило. Хедшот рейшото. Процентите по-точно са 100%, защото 2 хедшота е направо. Да, тук са двама. Дали може да ги ланшотне в главата? Момент, също бъде много хубаво, ако ланшотнеш в главата. И не опитва се, но не успя. Не са форс, нали, само един от тях е купил някакви гранати и той умря. Просто няма. Нямаше какво да направи. Един от двойките е направил 4 кила и той рунд продължава не само време и накрая спечелиха двойките. Това вижда един доста стайно обрат. В който не знам как единците загубиха, вероятно, защото просто някой от тях ръшнаха. И това като цяло не загуби рунда. Също така се извинявам, ако понякога подсмърчам, просто защото съм малко настинал. Имам запушен нос като цяло. И му е да звуча малко различно. Вау, тая граната право в него. Падна. И това беше един доста странен префайер. Няма точно... Добре, това беше още... Добре, три префайера, които ме... За сега ме кара да мисля, че нашия човек има лоу-хак. Но все още нищо не се знае. Това е само предположение. Понеже първия префайер, който беше точно тъй тук, където беше, той беше много странен, защото нямаше така знае кога той ще идва. Просто двойката метна граната и това беше, не се е показвал, нищо не е правил друго. Така, един от терористите е направил много, направил гиръшка, което не прави много смисъл. Просто трябва да седите да пазите тези хостеджи. Това беше един прекалено нормален шот. Един слаб префайер, който префайер добре, това ми подсказва, че няма aim assistance. Но все още може да има лохак. Така, двойките сейфът, което малко не прави смисъл някой. А не, един от тях не сейфа, купи си P90, но другите са с пистолети. Един от е с Deagle. Да имат ли някой от тях бот? Но нямат бот. Така. О, сега забелях, че покава даже пинга на играчите. Не знам дали е реален, но явно. Нашия човек играе с АВП. Къде отива? Значи може да убие един от контрата, който е там. Но няма се покаже вероятно, защото знае, че са скрити. Да им пресмолка, дали ще цели ли пресмолка? Не, няма цели пресмолка. Добре, това ще го приема като за нормален шот. Лек префайер и да видим дали той ще го префайер, което ако се покаже... Не е точен през стената... Вау, в кръка май го цели тук, това беше малко лъки. Само един контратерист го убиха и него.
Така. Да, двойките, някой от тях купиха, един само не е купил, който тя АФК. Но вероятно той ще купи, ако скоро мръдне, защото му е да свърши. Така, да видим дали това ще... О, направо го залепи. Така, тази двойка метна... Какво метна? О, шет, как го залепи и тос. Добре. Има още двама там. А, не, един. Гледа го през стената лекичко. Малко странен. Шот беше това, защото няма откъде да знае, че той ще ръшка. И това беше доста добра реакция или... What the fuck? Добре, моето момче, моят се успокои съм. Ясно, тук вече има... мисля, че вече имаш някакъв лохак. И не успя, това не се получи. Добре, но двойките не взеха този рунд, за съжаление. Да се спекте 13-0-3 с хедшот процент. Хедшот процент рейшио, не знам как се вика. 4-6. Един път е направо 4 кила за един рунд. Така, тук имат 4-ма. Един от тях умря, двама калф, направо ги пръска, но калф накрая го... Е, добре, мисля, че калф ще умре. Защото стана на колко той на... Е, добре, калф е умрал вече. Така, с пистолета не знам, защото... Въобще не, почти не се обърна, защото него я го флашна, който беше много просто. 14.03. Взимам по 2-3 кила на рунд. Сранито нормално, с АВП и ръж, как и въобще не му дреме. Има двама с P90, което единът е... Единът е SSG там, който стана 21. И не успя го цели. Имаш граната, нямаш граната. А не, имаш граната. Митни си, бе. Е, не успя през стената, малко мръдна и той го уби него. Добре, четвърката, още един SSG, още едно SSG има там. Ух, какво ще хъде. Е, добре, момче, не вряд, че за тебе та целия смисъл. Даже те показва. И това ли беше? Мисля, че имаш малък Vision Assistance. Така че, само това... Друго не виждам. Грифинг. Нямаше грифинг като цяло. И добре, ще изиграем още един. И добре, хорето ни във втората игра, която снимам след 2 дена, когато снимах последната игра, защото глупавият CS не искаш да ми даде още един Overwatch. Така че играем на Мираж и почваме като сити с нашия съспект, който е 15-6. Headshot ratio-то му е 40%. Има един долу, който го цели в персоната. Той реално не го видял. Добре, двама на мидъл, един в палас на А. Бомбата е в тя... Чай, какво? Защо двойките са в тяхната база 4-мата? Зато с нашия... Добре. Така е, той на мидъл ще умре. И се остана един в палас. Няма как да знае, двойката май ще го убие, който и той е в палас. Че, с ботва ли играят? А, не, ама... Окей, малко... Кът ботове са тя неговите, защото видях, че това седят само в аглите и просто чакат. И спечелиха 9 на 2 като рундове от другия отбор. Всички са с... негативен скор, може сега. Има двама с равен. И добре, нашия човек се опита да пикне някой на мидъл, има два на мидъл, няма никой на бол от двойките. Така имат едно афака от терористите, което го убиват, те вече се знаят. А, един андърпас под терасата, да им мята флаш, който добре, добър флаш, обаче се флаш на себе си. Обаче ако беше изчакал някакво секунди по-късно, щеш да ги вземе двамата вероятно. И това беше един доста далечен шот, който въобще нямаше как да конектне с самия таргет. Също така се извинявам, ако звуча малко странно, защото съм малко настинал, така мисля. Просто имам хрема и мой да гъгна малко, извинявам с това. Така видим, всички терористи отиват на Б, освен двама, които са все още в тяхната и нищо не правят. Имат ли ботове? Нямат ботове. Странно. Така, на Б ще са ръчнали вече, успели са. Бомбата е обаче изоставена в апартаменти. И в момента може да плантнат и да ще го убили. Не, цели през самите ракети или каквито са тези неща, не ги знам. Но няма да успея. Ако 30 бяха ръчнали Б в момента, щяха да успеят вероятно. Станаха АВП и автоснайпер. Срещу SSG, АВП и МАК-10.
Има един на мидъл, който трябва да го е чул, някак да не го е чул. Оу, направо пръсна главата. Чакай, какво? А, добре. Пръсна главата. Те русите взеха рунд като по чудо. Така, един какви рунда са взели. Три рунда с дефюз и другите всички са умирали. Просто окей. Да видим, тук има един човек, който флашна и го убива. Няма нищо странно за сега, не знам за какво са го репорт, нали? Вероятно, защото си мислят, че е лоухак. Няма еймхак, това виждам. Малко през сцената тук цели. Малко се едно локва или не знам аз. Кажа, не скажа дали мая какъв лок. Пинга му и 70, което е малко високо. И губи, вероятно заради това също му е сел репорт, нали? Което е просто нещо нормално, предполагам. Пак останаха двама в тяхната, не знам защо са в тяхната, какво правят по-точно. Дали троват или просто не се играе и той... И той за... Добре, аз тук бих се отказал от играта вече. Буквално ръчна някакъв с два патрона, които не го оцелиха, си го заколят два пъти. Не, пак останаха двама, двамата са семки. Той на тераса дали ще успее. Видя го, смени оръжието и му наби един хубав хедшот. Така, един от другия отбор. Той опита за самоубийство едно. Тук дропва. Какво се заявим? АВП. Да видим какво ще направи. Намидал някой, намидал отива бомбата, която все още не чуди се дали да ходи. Мята на кифаше, които няма помогнат въобще с нищо. Смок, който не видя дали. Окей. Който не видя дали смока е добре. И оу, направо го залепи за сцената. Все още и там, виждате ли? Вие останаха двама в Палас. Какво биха двойката, която е на А. Нашите хора са... Нашите тук, а другите двама са на Б. Да видим дали ще прифа... Не, не прифа, значи... Оу, това беше много добро. Дали е възможно да е хак? Тоест това е хак. Няма си на представа. Как от 10... 10-6 или толкова ли беше, като влязох ми? Става на 26-7, изведнъж. Не знам как. И така смениха CT и T. Нашия човек е с Tech9 и... С Tech9 и Armor, това ли са му купили? Да, купили са му Tech9. Добре, B-Hop, това може да е скрипт. Не знам защо точно сега започна да го използва, което не прави много смисъл. Има два на Thunderbolt, които ще минат зад тях. Има двама на А, има трима вече, които са в апартаменти, които ще минат зад тях, което трябва да убиват единия поне. Всеки момент, да, убиха го най-накрая. Нашия човек защо чака тук? Добре, двамата ще минат... Ама тя си през... Предполагам, че са джаки. Сериозно ли е? What the... Оле, как можеш да филми? Вау, първите няколко шота ги мисля много брутално. И остана последния, който всеки момент трябва да умре и го убиха. Добре, възможно е да има лохак. Защото не прави много смисъл. Добре, сега ще един този рунд. Така, двойките, двама на А, двама на Б и той е последният е пак АФК. Май. Кой е девети от тях? Ши. 9-14 е той. А, вече не АФК, добре. Така, тук смок. Трима са на А, даже четирима бих казал. Един коннектор, който видял му ръжи, това е нормално. Един в тях, един джунгъл, който, о, как губи. Един underpass, мидъл вече от тях към коннектор. Тен дали ще го убие. И... Скалашника техния с помпа. О, какъв хедшот му наби между другото. С помпата, която толкова зарече нищо не прави, обаче нищо. Да им 14 на 3 и вероятно вземат играта. Предполагам, всеки момент би трябвало да свърши сигурно Overwatch-а. Толкова... Но тъй мисля, че трябва да е. Защото почнахме от колко от... Не знам колко рунда бяха. Май... 6 на 2 или... Не знам, нещо такова. Така, те от Б идват на... А, има един афакъл, но не може двойките имат афакъл. Вероятно се отказали от играта просто. Като е просто горъшка и все едно знае, че мата в кайр. Вероятно в чата си пишат и си кажат: о, ли майка своя, ти го би. А как за коли?
Така, един на стълб, един на сандвич, ако не отидем. И това беше оверлоча. Добре, би го репортнал за Vision Assistance, лично аз. И това за Bunny Hop и Other External Assistance, иначе друго няма. Напишете долу в коментарите какво мислите ви за тези две игри, аз лично, нали, това е моето мнение, напишете вие какво мислите. Благодаря, че гледахте това видео, ако ви е харесало, може да харесате самото видео, също да се абонирате за още видеа. И довиждане!